Сашко ще избяга. Цанко, добре дошъл на родна земя. Как се чувстваш след поредния си рекорд, този път по-специален на Протокол? Благодаря много за прекрасното посрещане. Чувствам се страхотно, въпреки много дългия полет. Почти пътуваме от другия край на земното кълбо, но въпреки това се чувствам много щастлив, удовлетворен от постигнатото и се радвам, че съм на родна земя. Изключително тежко плуване в протока Кук, най-трудното за мен. Много студена вода, силни течения, имаше големи предизвикателства, но се надявам, че успях да го направя по най-добрия начин за България и да постигна най-бързо време при преплуването на протока Кук за сезона. Цанко спомена за предизвикателства, разбрахме, че имало няколко хипотермични кризи, сподели за тях. Кога се чувстваше в опасност? Температурата на водата беше около 13 градуса, като през една голяма част от плуването тя беше около 12 градуса. Един феномен, който се наблюдава сравнително рядко и идва влияние от Антарктида, студени течения, така че поне 4 тежки хипотермични кризи така преживях. Изключително дискомфортно ми беше през това време, но само мислите за успеха, за крайния успех и за успеха за България ме крепяха през цялото време. Всяко едно постижение и резултат, който съм постигнал, всяка една победа я оставям в миналото зад себе си и гледам напред към новите цели, които съм си поставил пред мен и моя екип, но със сигурност това беше, така да бих казал, може би най-трудният плувен маратон, който до този момент съм завършил успешно. Спомена цели, каква е следващата ти голяма? Сега ще си дам кратка почивка, може би около 5-6 дни, след което започва моята подготовка за преплуване на протока Молокай между най-дългия плувен маратон в света на Хавайските острови, който ще бъде през месец октомври. Периода ни е от 1 до 10. Дължината му е малко над 47 000 метра по права линия, но трябва да бъда подготвен за едно плуване от порядъка на около 60 км отново във водите на Тихия океан. Това, което е по-хубаво, е, че въпреки огромното разстояние, температурата на водата е значително по-висока, така че няма да ми се налага толкова много да стискам зъби до самия край. Цанко, ти си подкрепен от Фондация Спорт България. За пореден път, какво значи тази подкрепа за теб? Искам на първо място да благодаря на всички институции, фирми и наши партньори, изключително много на Фондация Спорт България, които застанаха зад мен за пореден път. Те са едни от малкото организации в България, които застават зад българския спорт и това, което искам да кажа е, че без подкрепата на всички тях и конкретно на Фондация Спорт България, моите резултати нямаше да бъдат възможни просто. Когато ти е удобно, когато го спомени,